Сметната палата е призвана да контролира харченето на публичните финанси. Когато току-що беше създадена палатата, хората се чудеха. Знаят, че упражнява някакъв контрол, но какъв точно, доста смътна представа има. Тя трябва да подпомага парламента, за да може парламента на основата на информацията, която тя му предоставя, той да упражнява парламентарен контрол. Моя племенник гледа в Свищов по телевизията и когато майко му казва, избраха Чичото за председател на Сметната палата и той казва, майко, с буклучители се занимават. Народното събрание да преглежда сметките на Върховната сметна палата, която е длъжна да му представя подробни изложения за изпълнението на бюджета. Това е записано в Търновската конституция. Така, преди 135 години, Сметната палата става една от първите институции, създадени в следосвобожденска България. Откривам заседанието на Сметната палата. Присъстват ръководството на Сметната палата. Тя е на върха на националната финансово-контролна пирамида. Дълго време хората виждаха в нас, особено в първите години, едва ли не една институция, която може да решава всичко. Какви ли не жалби, за ниви, невъзстановена собственост. Сметната палата, нейното предназначение е да подобрява управлението на публичните финанси, но за съжаление с правомощията, с които разполагаме, това много трудно може да се постигне. В дългогодишната история на Сметната палата, още от 1880 година, редица известни учени, лекари и революционери са я ръководили. Георги Тишев, доктор Христо Абаджиев, Иван Цанев и много други. Първият председател Иван Гюзелев е внесъл и първият морзов апарат в България. С него предавал съобщения на въстаниците, за което турците го вкарали в затвора. 4 български писатели също са част от летописа. Димчо Дебелянов е постъпил като докладчик. В мемуарите си сестра му Димка Дебелянова разказва. Купувам на изплащане костюм за 35 лева, преправям изкривените си обувки. Пиша не от някой капене, а от канцеларията, като порядъчен и солиден чиновник. Пети ден как ходя в 8 часа на работа и излизам в 12. Отивам пак в 2 и излизам в 6. В Сметната палата намира препитание и хумористът Тома Измирлиев, брат на Христо Смирненски. Интересен факт засяга и Петко Рачов Славейков. Като председател на Второто обикновено народно събрание през 1887 година той тегли от хазната 2756 лева и 35 стотинки. Това налага Сметната палата да отправи условие до 2 месеца парите да бъдат върнати. Първите стъпки тръгват с първия закон за Сметната палата, приет на 20 декември 1880 година. Проектът е внесен от министъра на финансите тогава Петко Каравелов, а в подготовката участва и Стефан Стамболов. В дебатите по него се казва: Значението на Сметната палата в една държава е, че тя е длъжна да преглежда държавното и обществено счетоводство. Нейната сила се бере от средата на народа и от Народното събрание. Тя има право да не позволява изразходването на нито един сантим, който не е предвиден в бюджета. Тогава Стамболов изрича и знаменателната фраза за служителите на Върховната сметна палата. Те трябва да бъдат такива на честността, на които сме убедени в синца. Прохождането на палатата обаче е доста трудно, най-вече защото само 7 души са работили в най-висшата контролна институция в страната. Първият доклад пък установява, че България до 1 март 1879 година всъщност няма бюджет. В доклада върху първата държавна сметка е установен значителен дефицит от митниците, и то заради мудното внедряване на рационални правила за действие. Борбата за независимостта на Сметната палата винаги е била част от историята й и през годините неведнъж е била погазвана. Когато става въпрос за контролна институция, Сметната палата е върховната контролна институция. Винаги така има един стремеж да се упражнява някаква форма на контрол или наблюдение, да кажем, върху дейността на тази институция. През последните години бяхме свидетели на опити на различни политически сили да овладеят Сметната палата. Това, което е радващо обаче, че ръководствата, които бяха избирани вследствие на промените на закона за Сметната палата, на практика те продължаваха дейността на Сметната палата, продължаваха стратегията, основните насоки за развитие на Сметната палата, които бяха
започнати, инициирани от предишни ръководства. Соколът не може да е в подчинено положение. Трябва му свобода, за да лети. Символ на извисеност и върховенство. Според фолклора, духът пазител. А какво повече от държавното съкровище има нужда от пазител? Така се ражда и символът на Сметната палата. Ярък пример за погазването на независимостта на палатата е от 1883 година. С втория закон за контролния орган, внесен от министъра на финансите Григор Начович, политически опонент на Петко Каравелов, вместо от парламента, ръководството на палатата става зависимо от изпълнителната власт. Обрат настъпва, когато Петко Каравелов се връща на власт и като премиер, и като министър на финансите. Той връща независимостта на палатата, като назначенията в нея стават по волята на княза. За пръв път се въвежда и ценз за служителите в палатата. Те работят по строги правила, като четенето на вестници и дългите телефонни разговори са строго забранени. Дейността на палатата още повече се разширява. Тя поема и контрола върху публично-правни юридически лица и благотворителни учреждения. През 1934 година окръжните сметни палати са заличени и се създават областни. Така Сметната палата вече може да контролира изцяло изпълнението на бюджета на държавата, на градските и селските училищни настоятелства и на църковните учреждения. По онова време дори сметните палати на европейските държави нямат такава компетентност. Върховната сметна палата у нас има дори и специален съд, който замества сегашния касационен и има последната дума по ревизионните актове. Сметната палата преустановява дейността си в края на 1947 година. Нейното възраждане 48 години по-късно не минава гладко, нито пък от първия път, а част от проблемите и след прехода я съпътстват и до ден днешен. Много често одитите на Сметната палата установяват сериозни нарушения и лоши практики при обществените поръчки. Тези констатации и изводи се изпращат в парламента и нищо не се случва, т.е. парламента не реагира. Скоро трябва да има по-голям интерес от страна на народните представители, на председателите на съответните парламентарни комисии. Всеки доклад на палатата лесно може да се превърне в удобно оръжие в политическа престрелка и често установените пропуски и нарушения дори се използват за конюнктурни политически цели. И така опасението е, че сега, защо да викаме нашия министър и да го питаме какво се случва или представител на министерството, а би трябвало, защото в край на краищата това е нещо, което си струва. Но това не е български синдром. Мога да кажа, че това се случва. Говорил съм с мои колеги от други сметни палати на различни професионални форуми и те казват, че е абсолютно същото. Когато настъпва моментът Сметната палата да стане част от най-новата история на страната, мотивите са красноречиви. Сметната палата е имала винаги важно значение в управлението на държавните средства. Исторически Сметната палата е неразделна част от демократичния живот на страната. Лошото беше, че не направихме необходимото да възстановим Сметната палата още първите години на прехода. Много от нещата, които се развиха тогава в България и продължават да се развиват, нямаше да се случат, ако ние наистина имахме този контролен орган, така както се предвиждаше. На 2 октомври 1991 година на своето последно заседание Седмото Велико народно събрание избира за председател на Сметната палата професор доктор Михаил Динев. Седмица по-късно президентът Желю Желев връща закона за ново обсъждане в парламента, който обаче вече е разпуснат. Така е направено, че въобще закона да не стартира, защото не бяха приети много отчети за държавния бюджет. И ако пък министър Костов тогава финанси се страхуваше от определени лица, които евентуално да бъдат председател на Сметната палата, нямаше да бъде така много приятно. И толкова години очаквана институция, ако допусна тя да се провали, това означава пълен провал първо на мен, да оставим на идеята. Реално палатата стартира втория етап от развитието си през 1995 година, нейното възстановяване. Тогава е избран и първият демократичен председател, доцент доктор Георги Николов. Той сам прави подбора на членовете. Давах си сметка, че палатата е с голям мандат. Тя не може да бъде едноцветна от мнозинството, което ме избра тогава. И аз
след като проведох по 2-3 пъти срещи с всеки един от потенциалните членове на Сметната палата, разговарях с представители на тогавашните политически сили в парламент. Началото е трудно и не само заради смутните времена на нейното възраждане. Сметната палата тогава дори няма своя сграда. Завиждам сега на колегите в тази сграда, където правим интервюто. Ние тогава, когато дойдохме, ползвахме 2 етажа, по 10-12 души в една стая. Като че ли трябваше да изведа Сметната палата на стачка, за да ни чуят държавата в крайна сметка, защото недопустимо е, когато идват колеги, да виждат, че ние работим в помещение, където на бюрата един е крак щупен, сложили сме тухли. Това не беше добре. Изпитанията пред тъкмо утвърждаващия се контролен орган не се ограничават само до политическата конюнктура в средата на 90-те години. Финансовата криза и крайното обедняване на народа, както и липсата на приходи в хазната, повишават очакванията към Сметната палата. Ние като така тръгнахме, казахме, че няма приходи, няма производство. И затова първата проверка, която направихме, национална проверка, това беше на изпълнението на приходите по всички бюджети в България. Един от най-конфликтните одити и изобщо от новия период на палатата е този в Централната банка. Централната банка реагира много остро. Аз така ги призовах да седнем на масата и да разберем къде са проблемите. Там нямаше такива злоупотреби. Упрека ни беше, че едва ли ние искаме да работим против банковата система, искаме да сринем Централна банка, да и уроним авторитета, което аз казах, чакайте, Сметната палата беше една от първите институции, която проведохме среща с Стив Ханке в подкрепа на валутния борд. Сякаш писани под индиго, но и тогава, както и сега, са установени сериозни пропуски в работата на надзора на БНБ. Не, няма да бъде еднократно. Значи, години наред господстваше разбирането, което е едно погрешно разбиране и не почиваше на някакво правно основание, че нито един контролен орган не бива да проверява БНБ и в частност управление банков надзор. Неведнъж е имало опити палатата да се превърне и в инструмент в борбата за местния вод. Така в края на 90-те парламентът иска одит на общините. Без значение кмета силен ли е, червен ли е, само да, не. И когато внесохме доклада в парламента, и депутати, примерно от левицата, казаха, да, така е, допуснали сме нарушение, но това беше изпитание, ще се огъним ли, ще обслужим ли тогавашното мнозинство, за да са харесани, или ще защитим принципите си. И затова така някой в началото каза, вие червените общини ще ги пощадили? Не. Няма, аз казах, имам един много добър закон и контрола няма цвет. Както и бюджета. В 2001 година с нов закон се синхронизира нормативната уредба с международните одитни регламенти на Европейския съюз. Последва и 7-ият закон за Сметната палата, съгласуван с Европейската сметна палата и Европейската комисия. 4 години по-късно новият председател на палатата професор Валери Димитров повежда институцията в 9-годишна битка за по-модерна визия. Написан е и първият наръчник за одитната дейност, а ръководството е съкратено до 3 души. По-малкият състав ограничава потенциала за намеса на политически интереси и е предпоставка за по-оперативна работа. Тогава се въведе задължението за спазване на международните стандарти за одит в публичния сектор. Поставиха се много високи професионални изисквания и за ръководството на Сметната палата, и за аудиторите. И мисля, че тогава Сметната палата се направи решителна стъпка към своята професионализация. И така до 42-то Народно събрание, което отново връща голямата колегия от 9 души. Раздуват се и одитните отделения до 8 звена. 2014 година за председател е избрана Лидия Руменова.
На нас ни прекратиха мандатите, законът беше отменен, идеята беше да се върне статуквото, макар че намалиха колегията на 9, но пак идеята беше, че видите ли трябва да има многобройна колегия, че едва ли не това било представителен орган, няма нищо подобно. Практиката на многобройните колегии е обременена с прекалено много недостатъци. След дългите години на борба кой да управлява Сметната палата и какъв да бъде нейният състав, сега тя се състои от председател, 2 заместник-председатели и 2 членове. Друг един проблем обаче съпътства историята и през всичките години. Сметната палата разкрива нарушения и дава препоръки в докладите си, но реални действия няма. Следствие на извършен един одит, при който ние действително обръщаме с хастара проверяваните бюджетни организации, ние се опитваме да дадем препоръки, които действително да подобрят дейността, да отстранят тези слабости и пропуски в тяхната работа. Но, за съжаление, една част от аудитираните организации не предприемат така енергични действия за отстраняване на тези слабости и препоръки. Сътрудничеството с прокуратурата при установени престъпления и незаконосъобразни действия също се нуждае от още работа. Когато те не изпълнят препоръките, ние единствено може да уведомим висшестоящите организации. Но обичайно те са свързани с висшестоящите организации и тя по същия начин нищо не предприема в повечето случаи. Всяка година Сметната палата се отчита за всички доклади и финансови отчети до 30 септември пред парламента. Тя поддържа и единен регистър по изборния кодекс, който е достъпен в интернет страницата й. По закон парламентът може да й възлага до 5 одита годишно. Сметната палата е член и на Международната и на Европейската организация на върховните одитни институции. От 2007 година България има свой член в Европейската сметна палата, а пътят от тук нататък е осеян с доста амбиции. Приема се единодушно и нека да пристъпим към първа точка от дневния ред. Тоест да не пилееме нашия ограничен ресурс в малки общини, в малки обекти, да се насочим към национално значими дейности и организации. И по време на самия одит да се насочваме към тези въпроси от дейността на организацията, които се нуждаят от подобрение. Да не проверяваме дейности, които на практика да излизаме с позитивни констатации и просто да играем ролята като една институция, която предоставя индулгенции. Приоритетно е също използване на одитен софтуер по време на извършване на нашите одити, специализиран одитен софтуер, който позволява възможност на упражняване на контрол върху работата на аудиторите от страна на началник отдела или на директор в режим на реално време. Всеки един момент през деня и през седмицата, по време на извършване на одита, ръководството ще знае аудиторите дали изпълняват правилно одитните процедури, които са им възложени. Докладите от одитите на Сметната палата са публични и достъпни на интернет страницата й. За своята прозрачност палатата е наградена и с златен ключ. За последните 20 години са извършени 8500 одита. Недолюбвани от едни и от други, но кой обича да контролират, включително и вкъщи? Мотото на Сметната палата е: ние защитаваме парите на данъкоплатците. Нашият стремеж е да покажем не само как се харчат тези пари, дали те се харчат според правилата, ние се стремим да покажем и какъв е ефектът от тяхното усвояване, каква е ползата за обществото. И се надявам да успеем в това си начинание, тъй като е важно за всички.